Уважаеми зрители, отново сме на стадион Христо Ботев. Ще помоля колегите да покажат съставите на двата отбора, защото остават по-малко от 20 минути до началото на този двубой. За отбора на домакините Станимир Стоилов се е спрял на следните 11. На вратата Адам Стаховяк, пред него Костадин Дяков, Елведин Джинич, Сивард Спрокел, Артур Енрике, Георги Сармов, Борис Галчев, Мариан Огнянов, Тодор Неделев, който е и капитан в днешния матч, Ромарио Корзор и напред Валерий Домовчийски, като резерви са записани Андонов, Христов, Минев, Иршак, Анисек и Костов и Луис Педро. Прави впечатление, че Бобан изобщо не е в групата на жълто-черните. Състава на гостите: на вратата Радослав Рашков, пред него Илия Молнин, Стилян Николов, Величко Величков, Цветомир Панов, Емилко Паранов, Иво Иванов, Семира Яс, Мирослав Будинов, Славчо Шоколаров, Антон Огнянов, капитан на гостите от Любимец, Диан Вълков, Майкъл Теви, Андон Гущеров, Николай Колев, Янко Ангелов и Иван Минчев са записани пък като резерви в състава на Красимир Мечев. Ясно е Ботев с каква схема ще играе. 4-2-3-1. Станимир Стоилов залага почти винаги на тази схема. По-интересно е как ще подходи отбора на гостите. Дали ще заложи на абсолютно същата схема Красимир Мечев или ще ползва друг вариант 4-1-4-1 или пък 4-4-1-1, както вие ми казахте преди малко. Аз така очаквам, да, с вас споделихме това нещо. Смятам, че имат, аз казах, че няколко момчета, които го познаваме, с Величко Величков като централен защитник, една върлина, която явно ще обира всички високи топки. Славчо Шоколаров, който ще играе изтеглен зад, фактически изнесе напред Мирослав Будинов. И познаваме Антон Огнянов. Иво Иванов също е футболист, който мина през отбора на Локомотив София, дори стигна и до национален отбор. Опорен халф, Семира Яс. Много хубав дефензивен халф. Това беше в Яс, той е хубав халф. Емилко Паранов също ще играе като дефензивен. Този отбор да насити повече средната линия и там ще се решат нещата, но Антон Огнянов да играе като ляв външен халф, така че горе-долу това е състава на Любимец. Видяхме, че срещу Лудогорец се представи много добре. Аз мисля, че срещу нас доста трудно някой може да наделее в средата на терена. Особено тук на този стадион. Ако някой отбор тръгне с 2-3 гола по-малко, значи е успешно представяне. Добре, преди да продължим разговора си, ще прехвърлим към колегата ни Мартин Томанов, защото той има събеседник. Марто, към теб. Да, при мен е тим менеджерът на Ботев Пловдив, Асен Караславов. Директно към въпроса: готов ли е Асене Ботев да премине, да преключи, така да се каже, от европейската сцена към българската? Да, аз мисля, че нашия отбор е изцяло готов за днешната среща. Ще подходим много сериозно към двубоя и се надявам да спечелим 3 точки. Преживяхте ли вече отпадането от европейските клубни турнири? Ясно е, че Ботев имаше много шансове. Какво си казахте с момчетата? Разкажи ни повече за минутите след този мач. Наистина така беше нашето тежко отпадане от отбора на Штутгарт. Най-важното беше след матча на другия ден, т.е. в петъка, вече да мислим за матча с Любимец и в цяло да се готвим. Наистина беше неприятно, но живота продължава. Сега днес отново има ротация в състава на Ботев Пловдив. Момчета, които по-малко играха в Европа, днес вземат местата си. Може ли това да се окаже решаващо за изхода от този двубой или по-скоро Ботев лекота ще вземе този мач според теб? Не, аз мисля, че няма да окаже никакво влияние върху играта, защото за мен и за цялото ръководство всички футболисти са еднакво добри. И последно, наясно ли сте с целите от тук нататък, след като отпаднахте от Европа? Титлата ли е главната цел на Ботев? Целта е ясна, но тя се остава за пред в съблекалнята. Добре, това беше Асен Караславов. Светлио, връщаме се отново към теб. Асен Караславов завърши следното. Целта е ясна, но тя си остава в съблекалната. Каква може да е целта пред Ботев Пловдив след това представяне? Макар че никой не афишира наистина, че жълточерните ще гонят титлата. Аз казвам, значи имайте предвид, че отсъстват двама футболисти, които са много важни за Ботев. Особено и капитана на нашия отбор Иван Цветков. Професор Цветков, аз му казвам, че то за него тайни няма. Като той е оздравей, какво ще стане? Вандер също е контузен. Значи две важни фигури.
Така че при нас ще имаме колко бяха 38 кръга, без проблеми ще ги изиграем, защото нашия състав е много добре окомплектован. Съгласен съм, че Станимир Стоилов разполага почти на всеки пост с двама равностойни футболисти, което внася допълнително качество и в тренировъчния процес, несъмнено, което е най-важно. Аз го казвам винаги, той е един от нашите най-добри треньори. Аз го слагам Херо и него. След това веднага това са двамата ни най-добри треньори в България. Така че това е богатство за нас. Като заговорихме за апетитите на отборите за титлата, защо доминацията се пренесе в провинцията в българския футбол? Виждаме футбола, който демонстрира Лудогорец в последните 2 години при Ивайло Петев и сега при Стойчо Стоев. Виждаме това, което правят тук в Пловдив, в Ботев. Виждаме представянето на Литекс. Спокойно можем да прибавим към тази група Локомотив Пловдив от началото на първенството. Берое. Защо се пренесе доминацията в провинцията? Има оттегляне, значи, от страна на публиката и към отбора на ЦСКА и от страна на Левски. Вчера, между другото, сектора на червените в Разград беше пълен и агитката на ЦСКА подкрепеше отбора до последната минута, независимо от негативния резултат. Аз имах щастието да бъда помощник на бат Георги Василев, един от най-големите треньори в България. Значи тогава разбрах, че и ЦСКА има страшна публика на един мач с Левски. Гледах стадион Васил Левски, половината червен, половината син. Така че това е съвсем едно малко нещо, което съм виждал аз като... Кога ще си върнат доминацията софийските отбори? Аз предпочитам да не се връщат доминацията. Провинцията доминира, но е хубаво и ЦСКА и Левски да са на това ниво, което са и Лудогорец и Ботев сега, както ви хубаво за нас, хубаво за Берое, зрителите, за и за много по-интересно първенството. И благодарение все пак и на ваша телевизия първенството е още по-интересно, защото много са по-малко грешките. Ние трябва вече да похвалим и съдиите в това отношение, че... Абсолютно съм съгласен, че до тук наистина грешките са много по-малко. Продължаваме след малко разговора си отново към Мартин Томанов, защото той е с нов събеседник. Да, при мен е доскорошният старши треньор на любимеца Веско Великов, до миналия кръг, сега вече помощник треньор. Веско, здравей, директно към въпроса какво се случи, че от миналия кръг беше старши треньор. Страхотен старт за твой отбор, сега обаче в ролята на помощник. От първо лице. Така е, просто нямах лиценз и не трябваше да се нарушава нито да вредя на клуба, така че няма нищо сериозно не е станало. Мисля, че момчета се представят добре и няма да се отрази изобщо това нещо на клуба. Разбираме ли, че ти оставаш основната фигура в тренерския щаб, който взема решение? Старши треньора си е Краси Мечев, той взима решение, аз ще му помагам. Добре, да, яснота по този въпрос. Има ли сили любимец да стигне до нещо повече срещу Ботев? Както винаги съм казал, ние излезем с 11 футболиста, никой не вярваше, че ще може да победим Лудогорец, това се получи. Защо не се получи и днес? Мнозина описват любимец като отбор, който едва ли може да се задържи в елита през тази година. Ти обаче какви усещания и очаквания имаш за сезона на вашия? Преди началото на първенството казах, който подцени любимец, ще бъде много яден. Какви са силните страни на любимици? Какви са всъщност шансовете в днешния двубой? Виждаме, че в отбора на Ботев са направени доста промени. Това ли може да бъде разковничето за евентуално? Да, ние ще се надяваме, те да са изморени. Вчера са играли с Штутгарт, днес играят с любимец. Дано да има, както до сега всички отбори на подценяват, а след мача ще си говорим какво ще стане. Добре, благодаря ти, Веско. Отново към тебе. Всеки, който подцени любимец, ще страда, каза Веско Великов. Той го каза и още след първия мач с Лудогорец. Ботев може ли да подцени любимец? Не може да го подценя. Аз казах, връзката между публиката и нашия отбор е много силна и нашите момчета винаги играят и за публиката. Това е нещо, което в другите градове го няма. Макар че днеска за първи път така по-малко публика присъства, но аз смятам, че никакво подценяване няма да има. И аз Веско го показа, че е много етично момче. Аз го познавам от работата ни в Марек. Но прекалено оптимизъм се стори, някакъв такъв лъха, специално за нашата среща. Това ще разберем дали е бил прекален или не след края на двубоя. С какво е любимец и може ли въобще да изненада Ботев? Аз казах, значи има добри футболисти, които ние казахме, че средата на терена наистина има момчета, които могат да разиграват и да владеят добре. Най-вероятно ще играят прибрани в своята половина, ще разчитат на статични положения и ако успеят да се контратаки. Аз мисля, че в отсъствието на
нашия Бобан може да не създаде някакъв проблем статично положение случайно, но ние и срещу Щътгарт показахме, че добре владеем статичното положение. Ние това не го споменахме. Направихме Играта с глава за първа по време топка също. статичното положение, сключването на Данчо Христов отзад. То беше чисто голово положение, което показва, че добре се работи в това отношение. Така че аз смятам, че ако трябва някой да спечели от статично положение, това смени, защото знам, че тези треньори работят много добре в това направление. И набързо, по няколко думи за Валери Домовчийски и Сърмов, които падат в стартовия състав. Безспорно двама футболисти, които са доказали качествата си тук в България. Колко време още ще е нужно, за да се адаптират те, според вас? Аз мисля, че полека така намери Мъри кой по едно по време, кой по 20 минути, полека се адаптираха към отбора и вече са навлезли в добро състояние. Смятам, че точно днеска и Домовчийски, и Сърмов трябва да покажат, че наистина заслужават мястото си в Ботев, защото са можещи футболисти. Абсолютно съм съгласен с това, което казахте. Уважаеми зрители, разделяме се за кратка рекламна пауза, след което останете и с първото полувреме на двубоя и коментара на Мартин Тонов. Приятно гледане!